И така, започваме с новина от последните часове. Почина отец Боян Сараев. Духовникът, известен като кръстителя на Родопите, е издъхнал тази вечер в болница в Кърджали. Той беше на 67 години. През последните десетилетия служеше в Кърджалийския храм Успение на Пресвета Богородица. Свещеникът стана известен в началото на 90-те години, когато основа движението за християнство и прогрес. Той обикаляше Родопите и проповядваше християнските ценности с цел да покръсти в православната вяра българо-мухамеданите. В годините назад е имал и политически амбиции. За последно разговаряхме с него именно в Кърджали, когато през октомври новините на Нова бяха на обиколка в страната преди местния вод. Да си припомним сега част от думите му. Когато в едно общество силно развита църквата, духовния живот и когато има наистина духовно израстване на нацията, там е и материалното благополучие далеч по-добро, отколкото в едно невежо и нерелигиозно и духовно общество. Ние кое сме от двете? Ние сме в пълнен още атеистичен такъв цикъл, заварен ни от комунистическия режим, където имаше антирелигиозна такава пропаганда. И ние продължаваме да се вторачваме в материалното, да се вторачваме в телата си, да се вторачваме какво да ядем и какво да пиеме. Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Отново ми гостува отец Боян Сараев. Много ми е приятно отново да бъдете наш гост. Кажете ми, отче, да върнете Родопите при православието, за вас какво е? Мисия, работа? Това не може да се отговори на този въпрос еднозначно, да речем с няколко думи само. Този проблем е много сериозен. Някога на времето Хайтов, като беше жив и здрав, сме разговаряли доста често и той казваше, че всъщност Родопите са заколът на България. Мене ми се видя много интересно, не знаех всъщност какво означава и заколът, но това всъщност било така. В прасето имало едно място в врата, което е било с размерите на 5 стотинки. Истинските касапи, добрите касапи, знаели това място и го наричали закола. Ако не го знаеш този закол, можеш прасето да го колиш, да го режеш, можеш да го дереш, живо да го дереш, и в един определен момент то да не умре и да избяга. И да се спаси. Когато обаче касапинът забие ножа в закола на прасето, то веднага умира. И тогава разбрах всъщност какво означават думите на Николай Хайтов като заколът на Родопите са заколът на България. Какво означават за вас тези думи? Това означава, че от съдбата на Родопите зависи до голяма степен и съдбата на България. Родопите са планина, където от векове са се кръстосвали всевъзможни чужди и небългарски интереси. Разбира се, към Родопите са имали претенции дълги векове и Турция, и Гърция, и други държави. И проявяват интерес и тук на място се кръстосват тези интереси и се дава мило и драго за влияние сред това население. Какви са вашите лични наблюдения? Споделете ми, как се случва това реално в Родопите? Реално в Родопите се срещат две културни цивилизации – ислямът и християнството. Появата на исляма не е случайно. То е съвсем тенденциозно, целенасочено, извършено исламизиране с огън и меч. Нищо, че говорят сега, че е било доброволно, че така хората сами се надпреварвали едва ли не да си събарят църквите и да си градят джами и да приемат, да се отказват от християнството и да се исламизират. Това е абсолютна измама, абсолютна лъжа. Вярно е, че може като изключение да имало и някои крайно бедни семейства, които за една торба брашно или за един кат дрехи да се смени вярата, защото в онези времена, когато всъщност се ставало да исламизирате по турчето, отношението не е било такова и мисленето не е било такова и отношението към религиите, както сега да речем. То по време на турското робство така се стига до това положение, когато православната вяра става българска вяра
и когато ислямът става турска вяра. От две световни религии са се превърнали в национални, идентични такива, идентиращи религии, да речеме, нали, исляма да е турска религия, православията да е българска религия, но е нямало друг начин, нямало друга форма за спасение на българския народ и за опазване на неговата национална идентичност, освен чрез вярата. И ние виждаме наистина днес тези, които са мюсюлмани, в голямата си част или се турчеят, или се чуждеят от българския си произход, или не са уверени в своята национална идентичност българска, или пък ако са уверени, ако имат българско национално самосъзнание, то някои хора, определени организации и от чужди държави, да речем и в България, и внушават, че щом не са православни християни, те не са и българи. Кое е най-страшното в настоящия момент в Родопите? Най-страшното е това, че протича един процес на отчуждаване на това население от български произход. От това, че Родопите се подготвят бавно и постепенно, но сигурно, за отделяне, за обособяване, нещо, за да не бъдат те, ако не на първо време, чужди и приобщени към чужда територия, то поне на първо време да бъдат обособени така в културно, в политическо, икономическо, езиково самостоятелност такава, което пък означава, щом Родопите са културно различни от останалата част от българския народ. Имам предвид, насажда се ислямска чужда религия и душевност. Икономиката е изцяло... Какви са механизмите? Аз за това щях да ви питам. Какви са механизмите да се случва това? Ами ДПС. ДПС като един вълчи капан са хванали Родопите в челюстта си и не дават никой да мръдне, никой да направи каквото и да е крачка в развитието си, ако не е член на ДПС, ако не е с турско име, ако не реализира и не работи за От кога е тръгнал този процес? Този процес е тръгнал още от влизането на Родопите в рамките на българската държава от 1912 година. Имало е редица нелегални и тайни организации, още от влизането на Родопите в рамките на българската държава, тайни турски организации, които са работили за ислямизирането, за потурчването допълнително и отчуждаването на този народ от българския им произход и от българското им национално самосъзнание. Те са работили нелегално, тогава обаче знаеме, че си имало държава, имало си е държавници, които са милеели за българския народ, считали са, че Родопите неотменна част от българския народ и от българската държава и са работили срещу тези чужди организации, които са работили за разцеплението на българския народ, докато днес на никой не му пука и никой не се притеснява от това, че стават такива тежки процеси, които ще бъдат с много още по-тежки и катастрофални последици за Родопите и за българският народ. Кой има интерес от това да се случи? Ами интерес имат други държави, други организации, които не са български, които не работят. Конкретно казано, това всичко се прави чрез ДПС, а ДПС ние знаем, или поне от последните месеци се убедихме и се установи, че сега всъщност ДПС не е българска политическа организация, че тя не работи за българските интереси, а директно се работи за турските интереси. А защо нашите политици мълчат и не вземат отношение към това? Защото са политици, а не държавници. Защото мислят за това от избор до избор, какво ще се случи, дали ще вземат на следващите избори пак властта и дали ще могат да се облагодетелстват от тази власт, а не всъщност какво да направят за съхранението и запазването на целостта на българския народ и за съхранението на териториалната цялост. Той и без това малко ни е останало от прекалено много предателства, територия малко ни е останала. Нали, знаем, че Тракия, Македония, огромни територии са ни взети така, без бой,
без особени... Какво е съотношението между джамиите и църквите в Родопите? Съотношението е плачевно, меко казано. В Родопите се направиха толкова много джамии за 25 години, колкото за 500 години не можаха да се направят. Съотношението е плачевно, страшно и продължават все повече и повече да се строят, да продължават да се строи и се обяснява, че нямало къде да се молят мюсюлманите, че били твърде много и така нататък. Напротив, аз знам, в Родопите се построиха джамии в такива населени места, където има по 2-3 мюсюлмани. Добре, какво е вашето обяснение да се строят Да се джамии? фиксират територии. Чрез джамиите фактически се фиксират мюсюлмански територии и утре, когато стане проблемът да се обособят тези земи и тези територии, никой няма да има възможност да претендира, че тези земи не са мюсюлмански и че всъщност те не трябва да бъдат приобщени към Турция, да речем. Защото няма да бъдат приобщени към Гърция, а към Турция ще бъде. Разбира се, че това на първо време целта е този народ да се обособи, да се противопостави на останалата част от българския народ, а после вече манипулацията за ислямизирането и за самото потурчене е вече лесен процес. А има ли хора в Родопите, които не се чувстват български граждани в този смисъл? Български граждани се чувстват в този смисъл на думата, защото са родени, защото живеят в България, защото имат българско гражданство. Но не се чувстват, но мнозина не се чувстват българи и мнозина от родопчани, особено тези, които са с турско самосъзнание и с турски имена, не само, че не приемат България за своя родина, напротив, те я мразят. Те ненавиждат. Те с неприязън живеят в тази държава, но така им е наредено, казвайки им, че всъщност няма защо да се преселват в Турция, трябва да живеят тук в България, защото това ще си стане турско и има един такъв много страшен принцип. Който владее населението, той владее и земята, територията. Това е един много сериозен аргумент, за да стоят тук, да поддържат духа и да поддържат характера на тази част от българската земя, турски характер да придават и ислямска култура, а пък обособяването, вече приобщаването е въпрос на време. Мислите ли, че този процес може да бъде спрян? Може. Как? Ами с сериозна държавна политика. С сериозна държавна политика, като се поставя въпросът, който иска да живее в България, трябва да се чувства българин, трябва да бъде българин. Този, който не му харесва, да отиде там, където иска. Може да се отиде в Турция, може да отиде в някоя друга държава, живеем в Европейския съюз. Цяла Европа ни е на разположение. Ако не ни хареса тук, може да отидат някъде другаде в Европа, да живеят. Но всеки, който живее в България, трябва да се съобразява с българските закони. Често пъти цитират Левски и то или неграмотно, или съвсем тенденциозно, спекулативно. Това, че Левски е казал, нали, че ще съградим и построим една република българска, където ще живеят на равна нога и българи, и турци и така нататък, и до тук. Но Левски казва, ако припознават българските закони. То всъщност изречението и мисълта му така върви. И продължава по-нататък тази мисъл. И който казва не припознава българските закони, на момента ще бъде превърнат в пух и прах. А всъщност ние започваме само, че Левски казва, че ще живеем всички в братство и любов, и българи, и турци, и гърци, и арменци, и толкова. А не знаят всъщност колко строго, колко държавнически е мислил Левски и как е мислил всъщност за единството и за целокупността на българската държава, която ще се построи на тази република. Аз, разбира се, не съм републиканец. Това си е негова работа на Левски, като иска да създава република. Ние видяхме и републиката и на република се нарадвахме. Видяхме така и република управлявана от цар и на това се нарадвахме. Така че трябва всъщност да си стискаме много здраво земята, да работим за нейното съхранение и запазване, защото в противен случай виждате колко много хиени чакат да се разсееме малко и
и да я грабнат и да я направят собствена територия. Това, че вие кръщавате в Родопите, има ли някакво отношение към този процес? Това, че аз кръщавам в Родопите, е по-общ и по-философско, религиозен въпрос, исторически въпрос, защото аз не взимам прекръщаването си хора от диоцеза и от вярата на други религии. Аз просто по историческата справедливост и по закона за наследствеността в исторически и философски план, ако щете, просто си връщам една част от българския народ, който насила са били откъснати от православната вяра. Аз мисля, че на тези хора мястото си им е в православната църква, ще са откъснати с огън и ятаган от там и всъщност е дошло време, когато те трябва да се върнат в своята родна православна църква. А спомняте ли си първото кръщене? Да, спомням си го. То беше много мащабно, то беше много разтърсващо. Това се случи на 18 май 1991 година в църквата Успение Богородична в град Кърджали, където около 100 души потомци на похоронени българи от Кърджали и от Родопите приеха православието. И всъщност с този акт масов се постави всъщност началото на връщането на Родопите в православната вяра. А как ще коментирате тази имиграционна вълна в Европа? Тази миграционна вълна на мене никак не ми харесва и ме тревожи и мисля, че със всеки смятате ли, че има някакъв план за ислямизирането на Европа? Да. Или смятате, че това е конспиративна теория? Не смятам, защото за съжаление Европа е изгубила инстинкта си за самосъхранение. Европа не може да се самосъхрани, не може да се запази. Ние виждаме как групи хора от изток на талази и така тръгнали поголовно като американски скакалци, минават през мрежи, заграждения, през държави, без да са въоръжени, без никакво насилие, от тяхна страна, без никакво... И заливат Европа. Това за мен е един... Как ще свърши според вас всичко това? Всичко това ще свърши с изгубване на идентичността на европейската култура и цивилизация. Alter, 7 Leute, paar auf Boden, das war Stockbett. Lass ihn reden. Das war Stockbett. Und wir waren, 3 Leute waren oben. Ще се случи, какво ще се случи, мога да го изразя в един анекдот, който вчера чух. Пародия на една песничка детска или приказчица, не знам. Тя е така... Штурчо питал баба Мравка, где така? Тя му казва, бъзам за храна и за хляб. И пародия на тази детска песничка се казва, питали госпожо, тази немската, как се казва? Госпожо Меркел, где така? Тя казала, бързам на джамия с Мустафа. Това всъщност ще се получи, за съжаление. Европа ще се ислямизира, ще приеме мюсюлмански дух, ще угаснат всички огнища
на християнска култура и цивилизация. И ще така отчетат на изток тържество на исляма. На кого е този план? Кой написа този план? Ами трудно За е. Европа? Вижте, всичко говори за реализацията на този план. Трудно може да се каже. Аз не вярвам в конспиративни теории, кой знае колко, но вярвам и знам, че ислямът е с претенции за световно господство. Това е техен план, който по някакъв начин се опитат да го реализират, чрез подкупване, чрез заплашване. Вие виждате, че тази религия не цени и няма за нищо човешкия живот, нито собствения, нито живота на другите, а още повече пък живота на георите, на безверниците, друговерците. Да. Така че нещата са много страшни, катастрофални и последиците такива ще бъдат. Ислямизиране, изгубване на идентичността европейската общност и придобиване на пълен мюсюлмански характер на самата Европа. А какво казва нашия християнски Бог за това? Вижте, Бог ни е дал разум. Бог ни е дал глави на раменете, да мислим. Бог ни е дал и Светото Писание. Да се ръководим по него и да живеем по него. И да бъдем разумни и да не си пилееме нито земята, нито храната, нито културата, така на празно за вятъра, а всичко фактически да бъде в служение на Бога и на човека. Нашия християнски Бог няма да дойде на сила да ни накара. Той ни е дал свободна воля и ни е казал да правим това, което искаме. Избираме възможността. И след това си носим последиците от избора. Да. Изборът на човека е даден. Това е свещено право. Свободната воля. Свободната воля на човека, обаче тази свободна воля не може да бъде избор, този избор не може да бъде кой знае колко голям. Това е между доброто и злото, между Бога и Сатаната. Ако ние не искаме да вървим след Бога, ако не искаме да следваме светата му воля и да изпълняваме светите му заповеди, то фактически ще неименно попаднем под робството на Сатаната. И ние, за съжаление, там вървим. Много песимистично завършваме нашето предаване. Не, песимистично. Трябва да бъдем реалисти. Трябва да бъдем разумни, трябва да бъдем реалисти, да кажем, той Бог знае от какво имаме нужда, той Бог няма да ни остави, няма да ни изостави в тези трудни моменти. Той няма да изостави оногова, който го търси. В каквото и окаяно положение да се намира човек, ако той търси Бога, Бог е в състояние и може да направи нещата там, където изглеждат съвсем безнадежни, да ги преобърне и да ги нареди така, че успехите да са големи и главоломни. Но ако всъщност някой бие с главата стената, Бог няма да го спре, защото волята му е такава. Той това иска. Не даваме ли прекалено голяма сила на Бог и отнемаме нашата лична сила? Да променяме нещата и да ги правим? Вижте, нищо не се случва без Бога. Христос каза, че вам и космите на главите са ви преброени и дори коса не пада от главите ви без Божията воля. Ние не предаваме прекалено голяма сила на Бог. Бог всъщност той е така. Той е безкрайен океан. И от сила, и от мъдрост, и от разум, и от любов, и всичко положително, което може да се каже, подхожда като предлагателно към Бога. Но аз пак повтарям, Бог няма да наруши заповед, която сам си е дал за свободата ни. Той няма да ни отнеме свободата. Това е наше право на избор. А всъщност, после като си трошим главите, той ще каже, че да, мои, сами си го избрахте. Отец Раев, много ви благодаря за този разговор. Беше удоволствие за мен да си говоря с вас. Благодаря и аз. Това беше всичко от Без формат. Останете с ITV и до следващото ни предаване.